Възможно е. Аз ти казах да попиташ да се интересуваш. Ау. Тръгва е. Добре. Не. Thank you.
Добре, може ли по такъв начин да се легае? Те я знам, бре, толкова. Не съм играл на PlayStation 3, като цяло. Чай, че се излегае супер много да си игра с мен. Загуби най-ги мрази. Особен отбор не успя да ми даде. Дай му него мъчи, къса е синджера. Да, бе. Направо те и ще стане.
Ficou 12 pessoas mensagem, tá pupilei, ó. Isso aí é o sol que levou no. Aham, dobra. Chamamos um. Ah, é? Super. Cadê-se a pulver desta cabra? Que coisa que eu já tivesse na porta, eu costumo estar aqui. Já está inteira. Instrucții tale. Custom tactic. Инструкциите, защото приема нищо защитниците да се включват в атака, да не могат да ма файна контратака и да си стоят зад центъра постоянно. Да не става приема той да имам корнер и да е файн и да е фърли с вратаря и да останат приема трима нападатели срещу двама защитника, ами да са трима нападатели на четирима защитника.
Mora. Добре, а ти утли си, бе, брат. Колко още трябва, колко положения трябва да имаме. Да, майка ти шейба. Ти подиграваш ли ни сега, брато? Аре, най-сетне. Аха, да бе, да, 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 да. Ти нормален ли си, поводя ли? Малета си игра, колко са лика сме. Моля, мале, мале, да така ли подигравка стигнах? Моля, моля.
Не. По-късно. Добре, бе, човек. Але, пак няма никой да е добре. Кой ти каза да излизаш, бе? Але, да си игра направо, ма убито смач. Е, бах ти подигравката, бе, брато. Какъв е то срам, бе, бе. Нямам да. Право, нямам да. Оп, по крилото. Дани. Аре, бе, герой.
contra și mă fane, dobre. Tu scupra. Dai, mă. Hop. Trăgvai, trăgvai, nebirai. Dai, dai, ai vătre. Sterling? Какво? Gulam zvezd až pasu. Ай, тръгвай, бе. Тръгни, бе. Къде там, че? Чакай малко. Оп, дай, дай, тръгвай, тръгвай. Добре, тънкия пас и направо му обърнахме главата.
Costa. Сейчас станет, да. Чакай, молокольчик. Тръгваш. Дай му. Това нещо няма. Няма. Добре. Дай жега, жега, жега. Да. Чакай, изтръгна да е с мечката ми. Браво, еди хея. And I
Ако ти нормален си. Да, точно е чух. Дай му горе. Мале. Добре. Взехме го и този мачо. Как пак него фестива, ти с него и тъчва, брато. Е, пак спрата с музика. Един точен е дали го уше мъча да. Дай му, дай му, дай му. Аха. Бел. Серхио Рамос, Давид де Хия, Суарес, Обамеян, Видал, Ала. Насрана работа. Чакай малко, где е бързо. Къде си тръгнал, човек? Чакай малко. Ало. Дай му. Батко, ти руй коща. Спри ся.
Тръгни. Оп, сани. Айде. На първа. Или главня? Нормално. Бакалоко. Рикошта. Дай на сани. Сани към Джизус. Джизус. Доспа. Много добре. Пак е спрятал с музика. Стива прекъсва, човек. Вляво. Е, бах ти лигавата работа. Мале, мале. Що там на заре, брато? Трябваш на Стърлинг да я метнеш, ама нищо. На другото барче, човек. Давай. Че ставим още 23 сположения. Докато не ми вкара. Какво стана? Оле, мале, мале. Де е казва на никой, че тук имаш фал. Чакай малко. Почини си.
Нали, даве. Ще ми я вкараш от 343 метра и 22 см. Първи удар в мача. Хе, от тогата ти игра. Вратаря ми, ага, да. Ай, всяка. Ай, бяй от тук, ай, човек. Бах ти подигравката. Три удара, един точен, два гола. Даже два удара, един точен, два гола. Направо ги отбивам. Няма да. Си мисля едно пейс срещу 95 пейс. Не дей говори, защото да бе, Дехия ще я фаните, да да. Моя предния матч не мога да я фаните. То се я фаща. Аре бе от тук. Десния път.
na prática, caminhando. Să te suceai în tericușeții, să te ghi picele și bucuc. Da, parlament. Parlament? Da, silver. Da. Sare neam, nu? Sete. Три удара, два гола. Колотика. Не зака отмах на Сане и Стерлинг. И на правшем ударении 2-3 гола. Да, не вкара.
Не бе, брато. Не цикаш, той деца върти от дясната страна, дед прави с него финтвете. И просто надолу си не разглеждаш какво мога да си вземеш. А, бутна топката, породална, да? Мхм. Аз те си помислях. Ай бе, от тук, брато. Рикошети, мрикошети. Ай, направо леща. Смях. Пълен смях. Остей ми повторение 38 пъти. Теб. Да баш почне. Бах ти слава от копеля. Мисля, че имаш 15 милиона отбор, ще ти бъга за ще ти бъга. Не ще ти даде кода. Та прави, бе, малек, че се откача. Може ли, бе, брат? Може ли с такива бълъци да играе толкова да ви дава, бе, брат? Може ли, обясните ми, вижте ли, хора. 6 удара, 5 точни, 5 гола. Как да стане? Бах ти калитарчето малко смешно. Съдята да почне да ми пречи, няма проблем. Гледай колко слаб е, трима на един не мога да му миниш, бе. А, ако искаш и оттам и вкарай направо, ти казваш, ще ти чупя главата.
С Бакайоко 39 финишинг. Ай, са контузи момчето. Рано ли? Бах ти по миската работа. Как не ти го даде и този гол, бе, Бокук смеша. Пах ти. Пах ти, нещастника. Само да направя един бърз пакет. След малко, ако се изнери, ще си взема два ултимейт пака и направо не знам. Този вратар не ми трябва, този. Не мога го взема. Те. Не. Е този. Пак е купен. Този. Това трябва
Deviam cabos do xadrez, se eu não bordo nem nada, me daria. Тоест те, като го гледам, май той се е насрал от към отбор. Добре, Чеф Челиос. Как я вижда, не знаю, но... Ако игра-то не съеба, а трагу расцепя. Добре. Оле, майко, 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 не, тази игра направо, често ти казвам, почна да се подигра с мен, супер жестоката. Аре, бе, тук е, засран ставам тук. Ще... Точно те, направо на главата му е служи. Чувал с картофи носи този. Как му е не можа да си я спре, бе? Фалши ти даде, нали? Нормално. Зен... Прочети една книга и си, бе, брато. Аре, вече. Точно в ташаците, що оцели.
Косна? Доспа има ли? Няма ли? Доспа ли ми Дарья? Не, не е вътре ти. Криви си още малко глезе. Ай, натисни фейк шота бе, човече. Айде, Джизус, няма е. Предава е, човек. Мале, мале. Не. Ари, бягай от тука, ти кам ще откача. Бах ти, худи графката, бе.
Да, през моя, той е моя призрак, да знаеш. Серия 0 ще почвам 8-4 и сега ще стане силно 8-5. Защото е налял пари от шибана игра и трябва ма е бе. Нали, да. То оставиш и той да влезе направо. Бавю е насран. Те ще го оставят там. Аре, човече. Как я повеждаш, бе? Си едно симпатика руцаря. Да, бе. Със сигурност. Ай, сте да се лигая, бе, брето. Охо. Ко се радваше, Калитар, вкарал си 500 лева от тези игра и вече се радваш три положения. Само те кем са пат. Пат смешната история. Остея го още 13 пъти. Точно така, да.
Сев твоя, брато. Сев твоя. Ще ми отговориш ли? Да отворя ли два ultimate пака? I don't understand. Thank you.
Да отворя ли два ultimate pack? Никой нищо не казва. Май ще отворим два ultimate pack на бързо. Аре, продай са. Добре да мога. Да на навържи нещо да отворим. Шот те, шот да отворя два пакета. За колко го има? За 228. Добре. Бе, нищо. Когато стане без тифата се подиграва, може пък някой пакет да даде. Хубав. Няма проблем. Я виж колко мача е играл. 587. И съм много доволен от него. Продай са ви, човече. Да. Ема е по-големи са, брат. Не е въпроса за по-големи, тя сговори за парите. Ако ги пуши за един ден, те са златни. Абе, добре, бе, не ги пуша за един ден. Какво стана? Нищо е ли, гай се играта. Не спира. Не спираме, сега отворя два пакета. Не.
те. Гледай как са лигая, бе, брат. Мъзгър са 5 минути, чакам вече. Виж, няма го за 229 хиляди, за 230. Го има. Никой ли не ще дойде хиляда, бе, брат? Ще моя, не са притеснен. Два пака са 250 хиляди. Все пак са продават нещата, ако не пакна нищо. Аре, с тия са подиграва, чук. Нищи. Браво, яс. Брат, пуснал съм радио, като цяло. Продаде ли са? Ето го, продаде са. Добре. Аре, успех. И ти нещо струва 125 хиляди. Добре.
Ще го отворя някакво, да не отворя. Ще имам прасът малко, чакай малко. Сигурно и бордове няма да има. Мале, мале, мале. Мале, мале, нямам дори. Что-то здесь есть.